подкрепите ли кандидатурата на господин Тотев за кмет на Пловдив и как ще коментирате, че Здравко Димитров, който е член на ГЕРБ, също се кандидатира за кмет? ГЕРБ става голяма партия. Вече имаме по 3-4 кандидати за всеки пост. И все по-трудно и по-трудно ги удържам, всеки иска да се изяви. Здравко ми е приятел, от много години е с мене, но кандидата на ГЕРБ в Пловдив се казва Тотев. Това ми е предложила партийната организация, това са гласували, това е одобрено от изпълнителната комисия и го подкрепям с всички сили. Това не значи, че с Здравко ще се скарам или няма да съм приятел вече. Така че надявам се и двамата да имат къла, да водят толерантна кампания. Но повтарям, нашия кандидат на ГЕРБ в този град се казва Иван Тотев. Тотев е кандидата на ГЕРБ. Аз се надявам тези, които подкрепят ГЕРБ, да го подкрепят него. Да,